Сола Медия и Флория Филмс представят анимационният детски филм Лате и магическият воден камък от 17 март в кината. Аз съм принцеса Лате и не ме е страх от нищо. Таралежите са самотни създания. Но на мен не ми пука, защото мога да се грижа за себе си. Имаме сериозен проблем и е въпрос на време. Кладенецът да пресъхне напълно. Смелият герой трябва да пътува до Мечата гора. Върнете магическия воден камък и водата ще потече! Такива приказни безмислици! Ще го направя! Слушайте малкото таралежче! Той е по-луд дори от старата птица! Просто благодаря е достатъчно! Базиран на най-продаваната книга. Тук е опасно тук. Навсякъде има диви животни. Кое му е опасното? Тук няма никакви... Тази година... Малък таралеж и мършова катерица ще вземат магическият воден камък от крал Бантур. Просто стойте и гледайте. Ще взема този воден камък. Станете част от едно неразделно приятелство. Внимавай! В едно невероятно приключение. Трябва да останете заедно. Стой далеч от моя приятел! Първо трябва да се биеш с мен. Липсва ми семейството ми. Спокойно, ще успеем. Камъкът е мой! Добре, сега съм супер впечатлена. Ти си най-добрия. Лате и магическият воден камък. Добри ли сме или сме добри? Очаквайте скоро. Разпространява Александра Филмс.